Смартфоните на месеца са тук. Изрази себе си с супер стилния и компактен Samsung Galaxy Z Flip 4 с FlexCam за снимки без ръце. Отиди на следващо ниво в мултитаскинга с впечатляващо големия дисплей на Samsung Galaxy Z Fold 4. Сега с слушалки Samsung Galaxy Buds 2 и на топ цени на изплащане за 36 месеца с план Unlimited Max. Купи онлайн или се обади. Vivacom!